плоча на Deep Purple. Deep Purple е рок. Да, за 30 лева. Каква забрана за поп групи? Какви глупости ми пишете? Да се пътува в чужбина без специално разрешение. Да, това е вярно, така е. Момчетата и младите мъже да носят дълги коси. И проче, и други. Лъжа, измама. И не случайно в същия раздел на същия урок съм сложил една моя снимка. Това е моя снимка от 1977 година. Тук аз съм с дълга коса, с очила лененки, пуша пура, пред мен има плоско шише с Джони Уокър, уиски, а краката ми са качени на масичката, където има томче статии на Айзенщайн, Сергей Айзенщайн. Голям, велик режисьор, историческа личност. Снимка от 1977 година. Айде сега ми кажете как точно аз ще съчетая тази снимка с урока. Какво ще кажа на моя син? Виж баща ти как е изглеждал с дълга коса и с лененки през 1977 година, когато било забранено да се носят дълги коси. И значи не е било забранено. И освен това с пура в ръка и в уста. С пура, представете ли си? Хаванска пура за 60 стотинки. Пури се научиха да пушат простаците и първинютата през 90-те години, когато поддържаваха на американски босове. Аз пък поддържавах на Ернесто Че Гевара и на Фидел Кастро. Но това е друга история, ще ви кажа след малко. Коментар Свобода с Волен Сидеров е възможен само и единствено благодарение на вашата подкрепа. И за да не каже някой, че това е снимка, която е единствена, изключителна и прави изключение от правилото, показвам и още една. Тук съм на 20 години точно, с дълга коса и тя не е забранена. Дългата коса си я носих винаги. Тук съм през 1978 година, това означава на 22 години, аз и един приятел сме на площад Славейков с плакати окачени на гърдите ни, на които пише Че Гевара с 50 години от неговото рождение. 28-78. Решихме да отбележим 50 години от рождението на Ернесто Гевара, Серна, когото аз смятам за велика личност и продължавам да го смятам за такъв, на площад Славейков 78 година. Демонстрация. Точно пред градския комитет на БКП. Това е сградата зад нас. Както виждате, моят приятел Стефан е с дълга коса и с брада. Така че тези глупости, ако обичате, тези глупости не ги говорете. Сега ще прочета името на лъжкините. Силвия Цветанска, Екатерина Михайлова, Мариана Султанова. Те са написали учебника "Човек и обществото" за 4-ти клас, който е одобрен от Министерството на образованието и е пълен с лъжи. Измама. Какво да кажем за история, за учебника по история, който следва нататък през класовете нататък, 7, 8, 9, 11. Те стават все по-страшни нещата. Там пише, че ние не знаем от какво сме произлезли, от кои племена. Имало 17 теории за произход на българите. Представете си 17 теории цели. Това означава да не си финикийци. Не е ясно. От някъде трябва да сме дошли някъде на камък, че български владетел се наричал хан. Няма такъв. Той получава титул. И тя се слага след името. Чингис хан. Не се казва хан Чингис. Вашето казваме хан Первел, хан Аспарух, хан Кобрат. Абсолютно за мен неуважителен човек, когато съм критикувал, Константин Диречек, е написал в История на българите. Още 80-те години на 19 век. Какво пише този, иначе, доста измамен писател, изследовател, който поддържа панславистската теория, тя е невярна, тя е грешна, тя е опровергана, но сега гледаме нещо друго. Той тук нарича в именника на българските владетели българските князове. Българските князове. Ето го. След което казва княз Аспарух. Княз Аспарух. Княз. Да, защото в старите ни документи, включително и в именника, думата е канас. На старобългарски това означава княз. Дайте да го учим вече. Представете с тия глупости ханове. Или пък сега измислиха кан, което е още по-абсурдно, защото абсолютно нищо не значи. Но да не е хан, да е кан. Айде да бъде ган, дан, ман и нан. Ако искате, изредете всички съгласни. Вземете се в ръце. Историци, академични
професори, доценти и всякакви други. Престанете да мамите народа и най-после напишете историята на българите такава, каквато е. Ние произхождаме от хиляди години от тези хора, които са живели по тези земи тук. Коментар свобода с Волен Сидеров. Чавам измамата и ще ви казвам това, което е бавно, мъчително, с лутане. Никой не ме е дал така нещо на тепсийка. Никой. И затова, вече от мъдростта и самочувствието на този опит, аз съм длъжен да споделя това познание. Защото когато човек има нещо, то е дар Божий и трябва да го сподели с другите. Аз ще споделя моето познание, изводите, до които съм стигнал с вас. От тук нататък ще го правя по начините, по които е възможно. Сега, в тези канали, в тези мрежи, това е възможно. Докато е възможно, ще го правя. И ще разобличавам измамата. Измамата с образованието, с учебниците, с политиката, с това, което ни учат днес, това, което ни казват от новините. Измамата. Това е врагът, с който трябва да се борим. Защото нейният баща е дявола. Казах ви. Да служиш на измамата, значи да служиш на дявола. Да служиш на истината, означава да служиш на Бога. Аз съм избрал своя път. Вие решете кой път ще изберете в живота си.